В това видео искам да поговоря за мечтите, за мечтата на човек. И какво е нужно, за да направим, за да осъществим нашите мечти. Първо, много е добре, много е хубаво, когато човек мечтае да даде един фронт на разума си, на мозъка си, да помечтае, защото мечтите са наистина безплатни. Друг е въпросът, нали, колко от тези мечти ще могат да станат факт. Но какво е нужно на човек, когато има мечта? Трябва да работи здраво, за да осъществи тази своя мечта. Да работи целенасочено, да има ясната цел и визия, че след време тази мечта ще стане реалност. Защото ако не работиш за своята мечта, най-вероятно и със сигурност тя няма да се осъществи и няма да стане. Затова е хубаво човек да мечтае и да има ясни цели как да постигне тези свои мечти. В зависимост от това какво иска човек, определя и неговия път на развитие. Едни хора се мечтаят, има няколко групи хора, едни хора се мечтаят да се работят от 8 до 5, да се преберат вкъщи, да си пуснат телевизора, да си пинат ракийката, да си гледат сериала. И това е. На другия ден също се повтаря. И така ден след ден, година след година, едно и също. Други хора се мечтаят да имат собствен бизнес, който да работят за себе си, да нямат ограничения в времето, да нямат ограничения в заплащането и в дохода. Други хора се мечтаят да бъдат здрави. Кои хора се мечтаят да бъдат здрави? Това са болните хора. Така че най-различни мечти, още от малки, като деца, нали, всеки от нас е имал мечти, примерно един да стане голям спортист, голям футболист, друг да стане монтьор, зъболекар, инструктор, учител и най-различни неща. Какво обаче се губи, когато човек стане примерно на 20-25 години, 30 и вижда, че неговите мечти не се осъществяват. Не се осъществяват, защото фокуса, който имаме като хора, постоянно ни се губи ни се целта, която преследваме, и като видим трудностите, веднага се отказваме. Това са основните причини, за да може, нали, човек да не успее да осъществи своите мечти. Като цяло и като извод от това нещо мога да кажа, че не се притеснявайте да преследвате вашите мечти. Не се притеснявайте да дадете по-голям фронт на вашия разум, да мисли, по-точно да измисли начин как да стане тази мечта реалност. Вече стана късно, ще спра видеото. Ако е харесал видеото и темата, която започнах в това видео, харесайте го, споделете го и пишете, за да продължавам да правя подобни видеа.